Здравейте, скъпи телевизионни приятели! И в този брой на Фолклорна трапеза ще ви поканим да ни придружите отново до Стражишкото село Сушица. Припомням ви, че миналия път точно от това хубаво българско село ви показахме серия от ястия за Николденската трапеза. Днес предстои да видите три местни госби – лопушник, тиква с ориз и попска яхния с сини сливи. Пред камерите ни ще застане госпожа Маргарита Стоянова, на която сърдечно благодарим. Разбира се, днес ще ви дадем възможност да чуете и песни от автентичния фолклор на Сушица. Държа да уточня, че и песните и рецептите са заснети от екипа ни в Народно читалище Станчо Станчев 1896. Започваме! Останете с предаването и с представителките на Сушица. Престоят ни тук в село Сушица е наистина много приятен и изпълнен с серия от ястия, които снимаме днес в селото. Виждате колко много продукти са приготвени тук на масата. Следващата участничка в предаването ще обясни защо толкова много продукти и за какво са приготвени. Здравейте, казвам се Маргарита Стоянова и ще представим едно наистина богато ястие, което е заек в гювеч. Заек попска яхния с сини сливи. Затова имаме един заек цял, без да е вече на порции, цял сме го сложили, заедно с дропчето, с сърчецето, бъбречета, всичко. Имаме балъчка, казваме на сушишки, това е дребен лук. Най-различни сортове може да се слагат. Ето този е бил продълговат, жълт. Този е бял, кръгъл, а тук имаме и лилав. Просто най-различни. Това, което ни е останало от реколтата, най-дребничкото, на което много хора се мръщат, казват, тая година не ми се роди лука, ето че и тези дребничките лукчета могат да свършат чудесна работа за днешното ни ястие. Трябват ни една глава чесън, обелена глава чесън, сини сливи, сушени, предварително накиснати в топла вода. Нека да постоят така, да се отпуснат. Да. Доматено пюре, един домат, който накрая ще сложим на шайби най-отгоре, да е по-красиво. Трябва ни олио, червен пипер, сол, брашно и подправки. И да не забравим виното. Една чаша вино. Това ястие характерно ли е за селото? Можем ли да го определим като традиционно? Да, можем да кажем, защото нашето село се намира в горист район. Има и поле, има и поляни, но има и гори, в които се вади дивеч. Ние ще го приготвим с питомен заек, но може и с дивеч. И да започваме. Да. Вече сме сложили измития, изкиснат заек в гювеча. Количеството на лука може да се определя от това колко ни е голям съда, колко ни е голямо зайчето. И така, слагаме суровия заек, слагаме към него и лукчетата. Сипим. Вие ли отгледахте този лук? Да, това си е мое производство, с което се гордея. Ами на село човек, особено пък и пенсионер, няма как да не си произведе нещо. Така, слагаме лука, разпределяме го върху заека. Тъй, слагаме и скелитките чесън, да предадат още по-добър аромат. Така, цели не ги режете? Не, само обелени. Сега ще нарежа, всъщност ще направя първо една смес от брашно, две ложици брашно. Не мога да загреба, но така ще се опитам, ще сложа още маличко. Така, две ложици брашно, една ложица червен пипер. Сол. Пак зависи колко ни е голяма съда. Значи една равна ложица. Достатъчно. Така, слагаме доматено пюре.
И то от градината. Всичко ни е домашно. Вие сте си го приготвили. Всичко ни е домашно. Често ли приготвяте това ястие вкъщи? Ами да. Особено когато очакваме гости. Да. И за повечко хора е добре да има зайче. Всички го обичат. С тази смес ще залеете отгоре. Така, слагам. Да, ще го залея. И понеже сложих солта, искам всичко да се разтвори добре. И брашното да размием. Затова го слагам в отделен съд и бъркам, докато се хомогенизира всичко. Наливам и виното. Така, вече е готово. Да не пропуснем обаче сините сливи. Сушите ли плодове? Суши се. Освен сливите? Ами, то в последно време май правим компоти. Повече, но моята свекърва обичаше да суши всякакви плодове. Ябълки, круши, кайси. Ставаше чудесен ушав. Особено зимно време. Така. Ще се долива ли допълнително или това е достатъчно? Мъничко може да сложа, защото ми се струва, че ще поеме още малко течност. Стените на съда. Винаги ли в гювеч готвите заека? По-хубав за предпочитане е да, в гювеч. Слагаме и олиото. Но пък си спомням моята майка на времето. Тя нямаше, не си спомням да сме имали такъв голям гювеч. Слагаше една голяма тенджера и с малко тесто замазваше капака. Така, слагам дафинови листа. Два броя. Слагам и сега ще отделя бахара, защото искам да го щукам. Го смачкам. Зелени подправки тук не вървят? Не, няма зелени подправки. Само разчитаме повече на виното и на лука. За сладост и за сливите, разбира се. Сега, най-отгоре, дано не сме пропуснали нещо, слагаме нарязания томат на шайби, но ще ми бъде по-трудно да го нарежа съвсем на шайби, ще го обеля и ще го нарежа на половинки шайби. Той ще служи като капак и ще задуши допълнително? Да, допълнително ще даде и вкус, и цвят. Да има и малко червенко. Участвате ли активно в читалищната дейност? Ами, участвам. Колко активно, другите могат да кажат. Но, да, както съм се пенсионирала, така, може да се каже, че участвам. Имаме певческа група, женски хор. Миналата година участвах и в миналата година. Сега заради коронавируса не можахме да направим театрална постановка, но дай Боже, ще се променят нещата. Имате и театрален състав? Имате и театрален състав. Всичко има в нашето село. Има желаещи, има способни хора. Има. Как ви повлия изолацията? Прекъснахте ли дейността напълно? Ами, не сме се събирали в читалището, но пък се срещаме пък с вземане на мерки. Сме се опазили до сега, нямаме случай на заболели, на
колко време ще се пече този гювеч? Как печенето, колкото по-бавно, колкото по-дълго време се пече, толкова по-добре. Значи, пече се около 4 часа. В началото може да печем на 200 градуса в фурната. Първо се слага гювеча в студена фурна, защото има опасност да се спука керамиката. Така, смятам, че до тук сме готови и захупваме го и го поставяме в студена фурна. Да. Включваме на 200 градуса, след 1 час намаляме на 150 и го оставяме така 3 часа. Последните 30 минути отваряме капака да се запече отгоре, да се добие още цвят, загар. Изключваме фурната и можем, ако не бързаме, разбира се, можем да го оставим и още 1 час, докато се изтине в фурната. Така. Добре, сега. И слагаме, пак казвам, в студена фурна. И ще изчакаме, за да го покажем вече завършена, уважаемите зрители. Гювече предстоя достатъчно време във фурната и е крайно време да повдигнем капака и да видим какво се случва под него. Усещаме аромата, нека да видим и визията. Така е. Вие нямате притеснения за това дали е станал или не? Сигурни сме, защото той сам се готви. И така... Ето го зайчето, сливите. Да опитаме. Да опитаме да си извадим една съблазнителна порция. Какво ще ни се падне? Трябва да подчертая, че месото преобладава спрямо другите продукти. Зайчето беше доста голямо, да. Сега да се сложим от лупчетата. Да са останали цели, както трябва и да бъде. Цели, да, да. Значи, който няма дребен лук, може да се използва едър, нарязва се го на шайбички, няма никакъв проблем. Ето, като го сипвам, може и да го поразмажа малко. Порцията изглежда превъзходно. Благодаря ви за това, че показахте тази рецепта на нашите зрители. А вие имайте готовност да се запишете продуктите, които ще са ви необходими, ако решите вкъщи да си приготвите точно такъв гювеч с заешко месо. Заек. Заек – един брой цял ненарязан. Лук бълъчки – половин килограм. Лук – две глави. Чесън – една глава. Сини сливи сушени – 100-150 грама. Домат – един брой. Доматено пюре – 2 супени лъжици. Червен пипер – 1 супена лъжица. Брашно – 2 супени лъжици. Сол – 1 супена лъжица. Червено вино – 200 мл. Вода – 200 мл. Черен пипер – 10 зърна. Бахар – 3-4 зърна щукан. Дафинов лист – 2 броя. Олио – 100 мл. Няма ми, мама.
Богати са и историята, и кулинарните традиции на село Сушица, и в това екипът ни се уверява с всяка минута, която пребиваваме тук в това хубаво село, съвсем близо до град Стражица. Кое е следващото ястие, което ще покажете на нашите зрители? Следващото е типично сушишко, малко странно може да се види на някои хора, но това е едно ястие с тиква, солено ястие. Обикновено сме свикнали да виждаме тиквата в десерти, с захар, но тук това е ястие, което е с тиква, ориз и чубрица. Да. Така че... И се готви, предполагам, късна есен, зима. Когато има тикви. Не тиквички за готвени, а тиквите. Жълтите, красиви тикви. Които, предполагам, също отглеждате тук в Сушица. Отглеждаме. Всичко се отглеждаме, всичко има, всичко расте по нашата земя. И така. С какво започва готвенето? Първо с запържването на лука. Към него ще прибавим и ориза. През това време ще си нарежем тиквата и слагаме подправките, заливаме с прясното мляко. И ще се пече във фурната. И ще се пече, да. Добре. Така, започваме с... слагам... Само трябва да си запалим първо огъня. Може да съдействам. Може, да. Слагаме олиото. Получи се, вече имаме огън. Вероятно трябва да загрее олиото. Докато загрява, така режем лука. Както и малко лукчета, ще ни свършат работа. Ние като габровците сме свикнали да използваме всичко. Нищо не хвърляме. А и не бива. А не, не бива. Грехота. Как младите се отнасят към по-старите ястия, например това в тази комбинация? Ами, харесват ги. Свикнали са с вкуса. Това, което е вкусно, дали е старо или ново. Те май повече наблягат на новите, на модерните ястия, но и това не е за изпускане. Колко порции ще излязат от това количество продукти, с което разполагат? Зависи колко ни е голяма тавичката, зависи колко ни е голяма тиквата, може за повече хора. Мъничко вода ще сложа на съвсем малко да ни... Разбираме, тук можем да го намалим малко. Малко, ако можем да го намалим. Може. Да, получи се. Вече да сме спокойни. Така, да нарязваме си лукчето. Всичко ще се обкосява в тигана и след това в тавата. Да. Какво друго готвите тиквата тук? Ами може да я направим пак с сини сливи, с сушени плодове, дренки и ще се получи комбас. Комбас, да. Популярен по този край. Популярно, да. Тиква, печена във фурната. Също по нашия сбор, който е на Света Петка. Октомври. Църквата ни, да, църквата ни е на нейно име и в нейна чест, октомври месец, правим сбор. Та, към агнешкото винаги може да се добави, към агнето, което се пече във фурната, може да се добави и някоя степена тиква. И десерта е. Десерта е веднага готов. Така, задушаваме. Запържваме ориза до стъклено, задушаваме лукчето. Казвате, че това ястие се готви докато има тикви. Колко време може да бъдат съхранявани и при какви условия? Тиквите може чак до пролетта да се запазят. Те са траен продукт, така че при добро съхранение може да имаме суровина за цяла зима.
Истинско изпитание обаче рязането на тиква. Да, изисква усилия. Особено пък беленето на тиквата, ако не е от тези меките сортове, си е наистина опасно. Цялото готвене, по принцип кулинарията не е, готвенето не е за слаби ръце. Даже казват, че е мъжка работа готвенето. Ето така може да се получи. Готвят ли мъжете във сушица? Някои да, не всички. Някои го смятат за чисто женска дейност, но пък някои се слагат и го правят, и то с успех. Имаме такива. Е, така, мисля, че можем вече да... Достатъчно. Да изключим ли котлона? Да. Слагаме го в тавичката и отгоре ще наредим купчетата тиква. Вместо вода ще ползвате мляко, виждам, че сте приготвили. Мляко и малко, една трета от количеството течно ще ползвам вода. А между другото може и само с вода да се направи, но така по-богато изглежда, нали, кой колкото, с каквото разполага. С каквото разполага. Да. Отглеждат ли се животни в днешно време в сушица? Все още да. Все още се отглеждат. Така, мисля, че това е достатъчно. Това парче ще остане. Така, слагаме сол. Ето солта. Следва вкусяването. Вкусяването. Една чайна лъжичка, да речем. Черен пипер. Без който не може. Без кореза. Също не може, да, за вкус. И зимно ястие. И суха чубрица, виждам суха тук. Суха чубрица. Това си е типичното, най-най-важното за тази леко ще кострия в ръце. Почти съм сигурна в отговора, но вие ли си приготвяте и чубрицата? И чубрица си отглеждаме абсолютно всичко. Все пак да потвърдим. Да. Това си наши растения. Заливам с злакото. То е измерено. Измерено е 3 чаши и една чашка вода. Бързо става това ястие. Сравнително, да. Ако сметнем, че беленето на тиквата и рязането отнема повече. И така, в загрята вече фурна слагаме готовото ястие. Силна фурна? Умерено силна. Така. Следва да изчакаме. Да, като ориза попие течността и хване така лек загар отгоре от млякото, става една кафява коричка. Ще я видим след малко. Ще я видим. В фолклорна трапеза винаги изпълняваме обещанията си, затова и сега ще постъпим по този начин. Време е да извадим ястието от фурната и да го покажем как изглежда вече завършено. Така. Вече за достатъчно време. Ето е нашата тиква. От млякото е получила загар. Прилича на крем карамел. Ами, няма яйца, но да, може да се каже. Ами, така, да. Както винаги, така и сега. Една порция, която да покаже ястието как изглежда като гъстота. Надявам се да се е получило добре. И да извадим, що голе цяла порция. Прилична. С какво може да се доовкуси? Предполагам черен пипер, който желая допълнително. Който желая още, да, може да се сложим. Нали, сложихме в ястието.
комбинация с други ястия или напитки, как обикновено го поднасяте? То си е основно ястие, може с салата, с туршия зимно време. Ето. Ето така изглежда. Ориз с тиква. И е сладко. Има ли специфично наименование? Ориз с тиква. Или тиква с ориз. Кой както. Зависи от пропорциите. Да, да, най-вече от това зависи. И това е щубричка, непременно. Показахме вече как се прави това ястие. А сега, ако вие, уважаеми зрители, решите да си го приготвите вкъщи, ще трябва да разполагате с списък с необходимите продукти. Ще го видите след малко на екрана. Имайте готовност да се запишете. Тиква с ориз. Тиква 300 грама. Ориз 1 чайна чаша. Вода 1 чайна чаша. Прясно мляко 3 чайни чаши. Сол 1 чайна лъжичка. Чубрица 1 щипка. Олио 50 мл. С нощи вече трепоти. Баницата е едно от традиционните ястия в цяла България, но тук в село Сушица ще видите как я приготвят с сирене и лопуш, кисело мляко, лук, яйца. Традиционна ли е за вашия край тази баница? Да, традиционна и ние дори казваме лопуша. Така я наричате лопуша? Да. Интересно. Време си берем, консервираме си, зимно време също можем да си направим с вече съхранените. Така че може целогодишно да си я правим тази баница. Така, с какво започва приготвянето ѝ? Приготвянето ѝ ще започне с нарязването на малко лук, запържването му. Ще добавим и лопушата и тогава вече ще сглобяваме заливката. Добре. Баницата към корите. Така, имаме лук тук. Да. Този вече не е от дребния. По-лесно. Ето, че има и едър лук в Сушица. Едър, да. Може и по-едър да го нарежем. Капризна култура ли е лука? Ами в последно време май стана капризна, защото трябва да се пръска, за да се предпази от болести, от мана. Трябва редовно да се полива. Но всичко си иска тънкости. Предават ли се знанията и в тази област, в зеленчукопроизводството, градинарството? Нашите прадеди, родители са били наистина грамотни градинари, ходили са дори по чужбина, по Чехия, Унгария, Румъния, в Русия са ходили на градина. Така че наистина градинарството е типично занимание за сушичани, особено за мъжете. Има ли във вашия род
човек или хора, които са пътували по света, градинари? Баща ми. Той е бил на 14 годишна възраст, когато е заминал в Унгария. После се връща за войнишка служба. И така. Свекър ми също е ходил на градина. Изобщо градинарството, отглеждането на зеленчуци е характерно. Сега вероятно трябва да запалим. Да, ще запалим тотлона, ще сложим малко олио. Ще помагам отново. Пълна готовност ли ще се готви? Да умекне лука, да добие този стъклен цвят. Докато го чакаме да се приготви, можем в тази дълбока купа да разбием яйцата, сиренето и млякото. Да. Тъй, започваме с яйцата. Това количество е за един пакет гори. Да. А как консервирате лопуша? Лопушата се почиства от дългите дръжки, грубите части на листата. Нарязва се на по-ситно и се попарва. Отцежа се, защото количеството намалява. Да. От много листа всъщност става мъничко. Слагаме в бурканчета, запечатваме за няколко минути и готово. Сега да сложим малко сирене. Даже това може да е много, ако да отрежа така на парче. Виждам, тук има... Труша с виличката. Има и мляко на масата, има и сирене. Да. Пазите ли още традициите за приготвяне на кисело мляко и сирене в домашни условия? Питахте за животни, дали все още се отглеждат. Да, отглеждат се все още в някои къщи. Крави, някои гледат и овце. И прясното мляко можем да го направим на... И си го правим, не само може, но си го правим и на кисело мляко, и на сирене, и на кашкавал. Пазим традициите. Жените все още имат тези умения. Имат и предпочитат чистата домашно приготвена храна. Ана, така е. Пък и квасенето на мляко не е толкова трудна задача. Трябва само да се спазят температурата на подквасване. И да се изчака. Така, към тази заливка ще сложим малко сода за хляб и малко лимонена киселина, което всъщност прави един бак пулвер, за да бухне баницата. Тази баница изглежда така, че се струва, че може да мине и за основно ястие даже. И за основно, и за предястие става. Вкусно е. Със сигурност. Лука започна да кристализира. Да става прозрачен. Даже можем и да го махаме вече. Достатъчно. Добре, вие решавате. Да го изключите? Може. Тук. Ще сложим лапушата. Ще разбъркаме и нея в горещия лук. С лапуш какво друго готвите? Чувала съм, че някъде използват листата дори за сърми. Да? Ми, не. Нямате при тази традиция? Не. При нас сърмите с лозов лист даже не се толкова практикува, колкото са зелеви листа. Тъй, слагаме обаче малко джоджан, или при нас юзъм казано.
няколко листа за аромат. Ще предаде още по-свеж вкус. Това ли са най-често използваните подправки в сушица? Чубрит, Съюза, Макданокс? Да, копър използваме, но за други ястия. Целина, девесил използваме. Предполагам, че всички тези подправки, които изброихте, ги сушите за зимата. Сушим или замразяваме. В днешно време, като че ли повече замразяваме? По-бързо става, по-свежи стоят и не си губят аромата. Така, слагаме и джоджана. Това количество е достатъчно за тази смес. Да не прекаляваме. Така ще посипя към вече приготвената заливка. До тук никъде не добавихте сол, вероятно защото имаме сирене. Сиренето. Да, сиренето има достатъчно сол. Не бива да е прекалено солено. Тази ще мъкна. Вече започна да шупва от содата и лимонената киселина. Това беше очаквания ефект. Това е очаквания ефект, като влезе във фурната ще стане още по-добро. И ще можем да видим една хубава баница, която ще изглежда пръхкава, вероятно. И стане апетитно. Така, започваме да редим и пак мъничко олио ще сложа на талата. Само отдолу, иначе в лънката вече има. Може даже и с ръка. Може, разбира се. В кухнята е позволено и дори е по-вкусно, когато ръка е пипнала. Какви са другите характерни зимни ястия за село Сушица? Какво още готвите? Зимни? Да, зимни. Ами то зимата е хубаво да има мръвка. Да има свинско тогава. Особено след Коледа. Особено след по Коледа и след Коледа. Искам половинката само. Отдолу по-дебел пласт. Отдолу малко по-дебело, да. Да не се... Да не е съвсем гол долния край. Така. И през няколко пласта, през две кори обикновено, по две ги слагаме от плънката. Трябва така да слагаме, че да може да стигне и да ни остане малко за отгоре. Като се запече, става по-цветно. А и да ни изсъхва горната кора. Не бива да се прекалява и с количеството плънка, предполагам. Не бива да се прекалява. Така, още малко ще сложа. Това ли е любимата баница във вашето семейство? Не само. И традиционната само с сирени яйца. Село мляко пак слагам. Тиквеник правим. Изобщо всичко, което сме произвели, трябва да влезе в употреба. На всичко да се радваме. Местната кухня е свързана с това, което ражда земята. Така е. И използваме. И все още е така. Все още е така. Колкото и да се влияем от новите, модерните неща и трябва да се запазим и това, което сме наследили. А то никак не е лошо. Никак защо, не е малко. Защо да се отказваме от него, след като то никак не е лошо. Да, дава богатство на вкуса, на... Така.
и най-вече с здравословни храни, приготвени, произведени и приготвени в домашни условия. Произведени вкъщи, сравнително, казвам само сравнително чисто, защото не можем да ги да си опазим зеленчуците без растителна защита, без препарати, но все пак знаем колко сме сложили. Пазите ли старите сортове на дедите? Да кажем, доматите от чушките, семена. Да, има хора, които са специално производители на разсади. Те си поддържат тези сортове. Не всички се произвеждат вкъщи. Всеки трябва да има условия да произведе разсада. Но доколкото ни е възможно, пазим. Сушим си семена и... Така, значи имаме за още веднъж. Добре. Бързо става. Бързо става, стига да сме подготвили продуктите предварително. На приключване сте, да кажете как ще се изпече. Трябва да я загреем, печем на около 180-200 градуса. Колко време? Ами пак зависи от фурната. За половин час ще е готова. След толкова много ястия, които показвате днес в Сушица, да ви попитам и участвате ли в кулинарни фестивали, надпревари, имате ли награди? Участваме, разбира се, да. Тук в Стражица се провежда ежегодно фестивал на жичената питка. В съседните села също има, било на Баницата, било на Пилешка чорба, на различни... Сега можем да я нарежем, за да излиза парата. И после по-лесно. И после по-лесно ще влезе последния слой заливка. А и по-лесно ще се вадят парчетата. Винаги ли се получава, има ли място, където може да се сгреши? Да кажем за зрителите. Ако примерно фурната ни е много силна, може да прегори, а да остане сурова планка. Сурова, да. Ще стане не толкова бухнала. Да, затова казвам на 180 до 200 градуса. Когато се надигне, вече можем да засилим фурната. Изчаква ли се, някъде изсипват върху купички? Да, някъде. Но може и без този трик. Да. Тя, ако е достатъчно добре бухнала, няма да спадне. Да, няма да спадне. Така, стигна ни заливката. Можем да... Дори слагаме. Точно изчислихте. Точно изчислихме, да. Слагаме я във фурната. И следва да изчакаме. Чакаме. Така. Предполагаме, че баницата вече е готова, само така остава е. Да я покажем на зрителите. Готова е. Вадиня. Опекла се. И... Изглежда чудесно. Така и трябва. Така и трябва. Сега, понеже, въпреки, че беше нарязана, пак се налага да си помогнем с ножчето. Обикновено тази баница може и така да се яде, но още по-хубаво е с лъжичка кисело мляко. Заради лопуша може. Заради лопуша. Ръчето изглежда чудесно. Всичко е наред. Да. Благодаря ви много за рецептите, които показахте днес и за настроението, с което ни заредихте. А вие, уважаеми зрители, ако искате да си приготвите такава баница вкъщи, имайте готовност сега да се запишете необходимите продукти за нея. Лопушник. Лопуш – един буркан от 400 мл консервиран.
кури за баница 1 пакет, яйца 4 броя, сирене 200 грама, сода за хляб половин чайна лъжичка, лимонена киселина половин чайна лъжичка, олио половин чайна чаша. След тази поредица от местни песни и рецепти от село Сушица, отправям специални благодарности на госпожа Натка Никова, кмет на село Сушица, която съдейства на екипа ни за организацията на снимачния ден в селото. Благодарим и на фолклорна група и на целия административен състав на Народно читалище Станчо Станчев 1896. Отново ще уточня, че наш домакин в селото беше именно читалището, където бяха заснети и двете издания на фолклорна трапеза. Желаем на всички живот и здраве! Сега следва да завършим с една хубава музикално-танцова композиция на ансамбъл за автентичен фолклор Капанци към Народно читалище Просвета 1883 и клуб на пенсионера Втора младост, село Гесово, община Разград. Гледайте ни отново следващата седмица, когато ще ви представим ястия за бъдни вечер и обичая коледуване. За днес, довиждане!